Здравейте, приятелци! Аз съм Дени и днес ще имам изгастижам от любимия ми мап. Триха любимия ми мап. Опа. Тъй, че тук да. Да, и ще и съм победила или съм Айде, тук няма победител, просто от тази игра само побавляваш. Просто правиш. Ох, изве. Цепи. Правиш. Айде, де. И си като. Брали се чест. Но каква? Аз пъс имам. Син човек? Колко е бърз. Цел с телепортна. Здравей. Само къщички намерил. Ама, аз искам чист плет. Или ръка ми всички ми викат, че съм кола от моя клас. Омега. Ежда нямам ръка ми. Го вика от нас. Жах. Ами много разбирам английски. Аз съм много зле по английски. Аз съм трети клас. Да кажа ли това, че 3 минути? Много съжалявам хора, но че ми е малко времето и скоро ще обявам вечеря, но не знам какво от двете. Дали обяд или вечеря вече. Вкъщи самото куку. И хора, много извинявайте за предишния ми клип. Беше ужасен на Майнкрафт. Запиши ми и вече съм с плюсче, за да ви е по-удобно, че дори на клипа аз с кръгчето ми е гадно. Плюсчето отпред. И онова кръгче плюсче. Айде, че е по-дълго клипчето, че вече ми се разсърди. Два масина. Вай, как падна? Червени. Дай, би! Би! Аре, би! Те са много добри. Не ме убивай! Убиваме ли? Толкова че е клипа. Хора, от сините сме и се трябваше. Не съм това. Има много силни червени, които ме преследват. И един, който е... Не! Бегай! Това е мой! Тъй! Добре, вече не е мой. Бегай! Добре. Уби ме. Добре. Хора, че той се за... Чао! Приятен ден.